Здравейте на всички, които ни гледат на живо. Откривам това издание на експеримента. Това е формат на научна комедия или такова събитие, което представяме научни открития или на научни случки, които ни карат да се посмеем, разбира се. Днешното събитие е експериментално, защото е първото онлайн такова. Предишните се случваха на място в бара Бродаж. И много се радвам, че имаме 5 страхотни научни комуникатори, които ни гостуват днес за нашата тема. За какво ще си говорим днес? Ами, за антинобеловите награди. Какво представлява конкурса Иг Нобел или антинобеловите награди? И това са едни награди, които са започнали да ги връчват още през 1991 година. Началото церемонията се извършва в Масачузетския технологичен институт, впоследствие в Харвардския. И най-основното за тези награди е, че се дават на изследвания, които първо ни карат да се засмеем и чак след това да се замислим. Те са си свързани с истински научни публикации, експерименти и така нататък. Но неминуемо първото, което ни се случва, когато разберем за тях или прочетем заглавията на статията или за това, за което става дума, е да се засмеем и след това, тук има нещо. И интересен факт за тези награди е, че всъщност призовете се връчват от истински Нобелови лауреати. Днес в събитието ви споделих видеото от кратките лекции на лауреатите от 2019 година. Който го е видял, има някаква представа за какво и да реч. Който все още няма, днес е чудесен ден, който може да разбере това. И кого сме поканили днес, за да ни разсмее? Ето тези страхотни петима научни комуникатори. Това са Виолета Желязкова, Наско Стаменов, Невена Христозова, Злати Димитрова и доктор Томаш Тилянов. Сега ще ви ги представям един по един, след което ще им давам думата да си споделят за техните любими антинобелови призьори. Започваме с Златина Димитрова. Тя е координатор на научната програма в Техно Magic Land. Освен това е учител по наука в началното училище Easy Science for Kids. Тя не пропуска възможност да говори пред публика за наука и сами ще се уверите това колко ентусиазирана, когато става дума за научни открития, било той и обект на антинобеловите награди. И нямам търпение да дам думата на Злати. Имена. Всички ме виждат, всички ме чуват. Повече от страхотно. Всъщност, аз съм един от най-големите мрънкачи на тема Иг Нобелови награди. Може би тормозя за това мери, откакто я познавам и откакто знам за научните събития в бара. Защото наистина науката не винаги е генно инженерство, гравитационни вълни или контролиран термоядрен синтез. От време на време имаме нужда от това да изследваме колко време е необходимо на бозайници с различни размери да се изпускат пикочния мехур. И всъщност се оказва, че независимо от размера, времето е горе-долу едно и също. Аз имах изключително труден избор, докато успея да си избера няколко награди, за които да говоря. Приготвила съм ви три, като едната е двойна, което е изключително специално, защото това е единствения път, в който в историята на Иг Нобеловите награди на един човек два пъти е давал на Иг Нобелова награда, така че представете си каква тъпотия е свършил. Първата Иг Нобелова награда е за едно много интересно използване на математиката. Едни пичове в Алабама, Баптистка църква, са започнали да правят математическо изследване за това колко хора от регионите в щата Алабама ще отидат в ада. И те не са взели под внимание дали всъщност тия хора допускат някакви грехове, дали крадат, дали убиват, дали спят с жената на ближния, дали носят бельо с смесена материя. Не! Те са обърнали внимание единствено и само на това каква е тяхната религиозна принадлежност. И сега Мери
като една чудесна асистентка, нека да покаже великолепната формула, по която това нещо е изчислено. Кратка информация. През 91-а, на базата на ето тая формула, която не ни носи абсолютно никаква информация, хората са изчислили, че 69% от всички жители на щата Алабама са загубили душите си завинаги и никога няма да попаднат в рая. Следващата ми любима награда е за нещо, което е изключително тясно свързано с моята работа с деца. С колегите ми много често се шегуваме, че пръткащото дете трябва да седи най-отзад в редичката. Не защото го дискриминираме, а защото когато е по-напред, заради него страдат ужасно много други. Всъщност, през 2001 наградата за биология е дадена на един великолепен мил човечец, който е направил за жена си бельо. Специално бельо, което е с филтър, с активен въглен. Жена му страда от болест на Крон. Това е едно възпаление на част от червата. За съжаление, хората имат хронична диария, изпускат много газ. И благодарение на създаването на тези гащи, всъщност те са спасили брака си, което е великолепно. За съжаление, обаче, хората, които правят такъв невероятен ресърч, имат много дълга история с това да изследват бельото и да правят разни неща с него. Част от изследванията, които не съм включила в подробност, са едното е свързано с това, че тестисите на пощальоните във Франция всъщност се оказва, че имат различна температура. И за да може да се подсили ефекта на противозачатъчните, така че хората, които не искат едни такива малки вързопчета, като това, което гушкате, да се отърват от тях или пък изобщо да не се здобият, всъщност трябва да носят просто загряващо бельо. Следващият такъв великолепен експеримент, сега, това звучи много абсурдно, защото експериментът се състои в изследване на това дали полиестерно бельо, поставено върхове, намалява потентността им. Тук идват няколко въпроса. Първият въпрос е, защо един плъх би носил гащи? И защо използваме полиестера на естествени материи? Никой не можа да ми обясни. Оказва се, че ако гащите са от 100% полиестер, желанието на мъжките плъхове да се възпроизвеждат намалява с около 30%, а ако са смесени 50% памук и полиестер, намалява с около 22%. Така че внимавайте за консистенцията на тъкани в бельото ви. Освен това, нали, това ще ви помогне и да отидете в рая евентуално, ако следваме и статистиката на алабамците, защото все пак ни се казва, че не трябва да носим бельо от смесени материи. И сега стигаме до най-любимото ми. Човекът се казва Жан Бенвенист. Годината е 91-а. Някъде през 80-те той пуска една изключителна статия, която казва, че водата има памет. Сега си имам няколко въпроса. Първо, водата като има памет, защо не седне да научи за изпити вместо мен? Попитах една чаша с вода, нищо не се получи. Човека е правил експерименти с биологично активни вещества. Разредил е разтвори, след което твърди, че това, което се е получило, разтворът, който е бил толкова разреден, че вътре не са се откривали следи от антителата, съществували в първоначалния разтвор. Мисля, хомеопатията тук вече е на такова ниво, че дори не откриваме следи, а не просто силно са разредени. Той смятал, че водата запомня тяхната биологична активност и можем тая чаша с вода тук, ако има в нея такива, ако някога в миналото е имало следи от биологично активни вещества, всъщност да я изпием и тя да ни излекува. Звучи великолепно. Ама не работи. В края на 90-те той получава втора Игнобелова награда за нещо още по-гениално. Нали, той като един истински сериозен учен продължава труда си, не оставя нещата така на начален етап. Второто изследване, което прави, се състои в това, че ако информацията от тази биологично активна молекула, която е живяла известен период от време в допир с вода, вземем, че я запишем на компютър, съхраним я
не знаем колко време на хард драйв. След което натиснем копчето send и я изпратим през интернет като атачмент, било в имейл. Всъщност, достигайки до другия край на линията, информацията може да бъде свалена, да бъде копирана в друга такава чаша с вода, след което тя да си свърши работата. Сега си представете следната ситуация. Аз съм страшно алергична от към мед, ядки и пчели. Това, ако работеше, щеше да бъде доста яко, защото отивам в планината, ожилваме пчела или пък сядам в ресторанта, сервират ми нещо с следи от мед и аз вместо да умра, звъня на баба, която ми праща имейл. Той имейл го прехвърлям в чаша с вода и хоп, аз съм жива. Представяте ли си да работи по този начин? Щеше да е доста яко. За съжаление, човекът през 2004 година умира. Няма възможност да спечели трета Игнобелова награда за още някой такъв гениален труд, но най-тъжното е, че той не отива да вземе нито една от двете Игнобелови награди, защото, както сам твърди, аз съм щастлив, че ще бъда почетен по този начин, защото това доказва, че хората, които правят наградите, не разбират нищо. Толкова от мен. Така, сега, след като чухме Злати, имате време всъщност да и зададете някакви въпроси. Виждам, че има коментар по темата, която засегна Злати. Коментарът е, че абарите като противозачатъчни са си държали тестисите в горещ пясък, защото спермата е протеин и се денатурира от топлината. Не ми е известно за арабите. Кои са тези абари? Ясно, да. Температурата, която помня, за да не отварям сега отново изследването. Ако помня правилно, температурата беше някъде над 40 градуса. Доколкото си спомням, не беше особено трайно. Въпросът е, че и това изследване не е много истинско, защото е направено на около 20 човека. Нали си представяте как събираш френски пощальони, караш ги да се съблекат, залепяш им термометри по тестисите и след което ги караш да облекат топли горещи гащи, с които да работят цял ден. Нали, не вярвам много хора да са били силно ентусиазирани да се включват отново и отново, за да дадат голяма бройка, от която да може да се съберат данни. Да, и това е звучи като чудесно оправдание да имат цели 20 човека опитни субекти. Не съм сигурна, имам още един въпрос за японски учен или учен, който е правил снимки на кристали вода, пак във връзка с паметта, той дали е свързан с описания учен от наградите. За съжаление, по принцип не се занимавам сериозно с псевдонаука и не се интересувам много дълбоко от нея, да това е един от честите случаи, в които ще кажа не знам, защото не съм ровила чак толкова надълбоко в приятелските връзки и работните, или както там ги наричат на човека, който е измислил цялата теория с паметта на водата. Та, за съжаление, нищо не мога да кажа. Имаше един въпрос на Любов, как в топлите страни се борят с демографската криза. Всъщност, така, знаеки какво е населението на Индия и други такива държави в топлите страни, май нямат такъв проблем. Явно наистина температурата е по-височка, както каза 40, може би все пак тялото си има някакви механизми за терморегулация. И колкото и навън да е 40 градуса, тялото ни остава с 30 и нещо температура. И така. Явиш ти, някой ни казва, че такива лекции за паметта на водата имал в университета, ами дано да не се разпространява. Казва, че е силно тъжно. Това е псевдонаука, да. Ами, Влади Николов ни казва, започва с тъжното лече. Факт, тъжно е, дано повече университети, които ни гледат евентуално, да знаят, че това не е добра практика, това е псевдонаука, не трябва да се бърка с истинската. Ами, добре, нека да минем към следващия ни участник. Аз пак ще си споделя екрана. Това е Виолета Желяскова. Тя е докторант в Националния природонаучен музей, които са ни партньори за това събитие. Както виждате на снимката, има прилет. Това не е случайно. Тя от години наред се занимава с прилепи, изучава ги,
тук-таме си отглежда по някое малко прилепче, когато трябва да го спаси, излекува и така нататък. Обикаляла е благодарение на прилепите по целия свят, до Хаваите, до Малайзия и така нататък, но най-вече и в пещери в България, и натрупала е по това време доста интересни и забавни случки. За част от тях ни разказа всъщност в предишното издание на експеримента. Втората част на експеримента се казваше «Наука на терен» и бяхме поканили три дами изследователки от Националния природен научен музей. Едната беше Вили. Всъщност видеото съм го споделила в настоящото събитие и който е пропуснал това събитие, има шанса да го гледа. И сега няма търпение да чуем какво има да ни каже Вили за антинобелови награди, посветени на изследването на прилепите. Давам думата на Вили. Здравейте отново и от мен. Аз много се радвам, че още веднъж имам честа да съм част от Смях с наука. Аз доста на сериозно приех така събитието, прекарах доста време в това да си избера подходяща тема. Намерих всъщност доста повече от една статия, свързана с прилепи, получила антинобелова награда. И затова се допитах до моя приятел, коя точно от тях да си избера. Обаче той в този момент така се случи, че се занимаваше с това, с което всеки уважаващ себе си притежател на Y-хромозома се занимава по време на карантина. Именно да играе компютърни игри средно по 28,5 часа на денонощие. Не ми помогна с избора на тема и аз тогава се запитах, добре, какво е това нещо, което кара хората толкова много да играят компютърни игри или пък толкова много да са благодарни на че им опрости 7 лева от месечния абонамент за HBO. И отговорът тук е прост, кръв и секс. И затова аз реших да ви говоря. Сега аз дракон нямам, нали, който едновременно да е кръвожаден или пък нали, да ме прави много секси, така като се возя на него. Обаче за сметка на това се занимавам с прилепи. Аз като съм гледала по телевизията, те крилата на драконите ги взимват тези на прилепи. Да приемаме, че размерът на домашния любимец няма значение и ще си говорим за прилепи. Както всички тук знаят, прилепите са изключително опасни, кръвожадни създания. Те са вампири, летящи мишки. Сигурно и там в Баптистката църква са ги включили като слуги на дявола. И разбира се, най-зловещото, което може да ви се случи, ако сте млада и невинна дама, която е тръгнала да търси принца на мечтите си в някоя пещера, този прилеп ще изпита неистово желание да се заплете в косата ви. Мен лично няколко пъти, така тук по пръста, ме хапа прилеп. Много тежко беше, не знам как се възстанови. Може би около капка кръв ни изпи. Но истината е, че по света прилепи вампири има от около 1400 вида прилепи по света. Три са вампири. Те живеят в Централна и Южна Америка и се казват обикновен прилеп вампир, белокрил прилеп вампир и също така малък прилеп вампир. Мери, можеш ли да покажеш малкия прилеп вампир колко е страшен на тази снимка? Ето го. Хоп. Виждате ли? Да, ето го. Хора, съжалявам, излагах ви. Аз не смятам, че прилепите са страшни. Смятам, че са едни от най-сладките и прекрасни светлини.
И всъщност с изследването именно на този вид прилеп е свързана първата антинобелова статия, която ще ви разкажа. Тя не е псевдонаука, ми си едно много хубаво изследване, което за първи път в света доказва, че в храната на този малък прилеп вампир може да присъства човешка кръв. Още по-забележителното е, че бразилски учени прави следването си по верния начин. Тоест, те не правят ровие в Гуано. Върни две изречения назад, ако можеш. Да. Ами добре, ще върна назад. Аз общо взето всъщност каква ми беше идеята ми да ви се оплача, защото модерните методи за генетичен анализ до една голяма степен прецакват мечтите на биолозите. Ние обичаме да се каляме, да се ровим по някой път в гуаното на прилепите, да се го разглеждаме под микроскоп. Сега вече това е демоде и вместо да се цапаме, трябва да седим пред компютъра да анализираме генетични последователи. Прецакана работа. И по този начин, чрез анализиране на генетични последователности, учените са открили човешката кръв в менюто на малкия прилеп вампир. Защо това е забележително? Защото този прилеп всъщност е изключително специализиран да се храни с птича кръв. И тя е доста по-различна по състав от кръвта на бозайници, защото съдържа повече вода и много повече мазнини в сравнение с белтъци. Какво обаче се случва? В Каатинга, където е базирано изследването, това е един изключително засегнат от човешката дейност район на Бразилия, с много голяма гъстота на човешката популация и много голяма част от горите се унищожават, за да се отглеждат домашни животни. И всъщност прилепите са изправени пред ситуация типа ми, като няма хляб, ящите пасти. И те, понеже хляб не ядат, ядат кръв и вместо диви птици започват да се хранят с кокошки. И хората, понеже са близост до кокошките, по някой път стават случайна част от прилепното меню. Извода от тази статия е, ако ви охапа някога прилеп вампир и на вас това не ви се стори особено приятно, не са ви виновни прилепите, виновни са ви кокошките. Сега, ако кръвта на кокошка не ви възбужда чак толкова, бихме могли да преминем и директно към секса. Понеже изследване върху интимните предпочитания на малките прилепи вампири не е правено, ще ви пренеса сега от Южна Америка в Азия. Нали, сега е модерно така виртуално да се пътува. И там екип от учени са получили антинобелова награда за изследване върху интимния живот на късоносия плодояден прилеп. Мери, ако искаш, можеш да го покажеш на хората. Много се възхитих от това подробно изследване. Ще се опитам да ви представя секцията резултати така накратко. Представете си, че вие сте женски плодояден прилеп, ето например като този, летите си в джунглата, виждате една прекрасно направена палатка от голямо тропическо листо и сте с по-романтично убежище. Влизате вътре, там има вече няколко други женски, но ние живеем в отворени времена, така че това не ви притеснява. Приближавате се до вашия избранник, мъжки прилеп, разтваряте крилата си, облизвате го нежно по муцуната и по врата. Той нежно или не чак толкова ви придърпва с палците си, той използва палците си, защото на тях има ногти, за разлика от на останалите пръсти.
Заема подходяща позиция. Сега тук, ако има малки деца, на които не е разказано за птичките и пчеличките, им се запушат ушите, защото сега ще кажа, нали, че тези прилепи всъщност се заемат с това да правят малки прилепи. Но това не е всичко. По времето на копулацията женската може да прояви завидни гимнастически способности, на които дори Наталия Кобилкина би завидяла, и всъщност започва да прави на мъжкия това, което Наталия Кобилкина показва в интернет с един сладолет. И учените са изчислили чрез подходящи математически модели, че всяка секунда от съответното фелацио води до 6 секунди удължаване на половия акт, което пък от своя страна води до по-голяма вероятност за успешно оплождане и появата на малки симпатични прилепчета, които могат да опрашват растенията и да разнасят после техните семена. С други думи, хора, не се страхувайте от прилепите, обичайте ги, обичайте си вие и правете не война, а не любов с природата. Благодаря ви. Аз да питам, понеже баба ми, тя е тук в София, има някакви прилепи, в смисъл, там на терасата, която е, в смисъл, не ми изглеждаха тук. Тя каза, че са някакви плодородни, плодоядни, ама в смисъл, това ми каза, беше проверила. Ами ако е в България, няма плодоядни прилепи. В България и в Европа изобщо прилепите ядат насекоми. Да, защото тук се появяват, изчезват. Да, ами те си сменят като цяло убежищата и си търсят, но хубаво е, че ги има с сигурност, защото ви ядат насекомите и така насекомите не ви харят. Супер, благодарим на Вили, чудесно си завърши експозето. Да, както казва Любов Костова, Вили, страхотен разказ. И какво то тогава прилепите трябва да бъдат най-медийните звезди с тези навици. Тя Вили се погрижи напоследък да участва по разни телевизии, радиопредавания, такива подобни научно-популярни формати. Трябваше си да се защити честта на прилепите с този вирус, дето върлува. Да, между другото, ти като каза за тия всичките защитавания на честа на прилепите, след едно от интервюто, всъщност се свързан с мен един човек от Сорбоната в Париж и сега правим заедно с него и с Мия общ проект за прилепна имунология и антитела, което се очаква да стане много интересно. Да, така че, да, появата на прилепите по телевизията явно помага и за истинската научна кариера. Това е страхотно. Значи не е страшно учените да се показват по телевизията и в интернет. Не е страшно. Имаш браво от Любов и пляскане от Невена. Да, много готино, че така се е получила тая колаборация, да. Супер. Някакви въпроси за Вили, освен Калоян, който се включи? Може на чата, може един по един, ако искате така да се... Пишете в чата, ако има нещо. Айде, аз ще питам Вили, какви прилепи има в България? Както пита това момченце, какво горе може би е видял? И са най-разпространените, те, които хвърчат и София, например. Да, ами в България има 33 вида прилепи, т.е. едно доста голямо разнообразие. В градовете нормално се срещат някои от тях. Значи, може да видите, при кафяви прилепчета доста често се срещат. Те са, да, малки кафяви, логично. Има също по парковете, може да срещате и ръждиви вечерници. Те са такива рижави, но са по-големи и есента, когато си търсят партньор, даже се чуват как се викат. Може савиево прилепче да има, то пак мъничко с бяло коремче и черно гръбче. Двуцветен прилеп може да има, той е пак такъв бял и черен, и като се оплаши, ти съска
с отворена уста. Това са най-често срещаните. Тук има един въпрос. Виждам, че какви са основните заплахи за стабилността на прилепните популации в България. Едното е, примерно, ако се съкат стари гори, това както за прилепите, нали, така и са много други животни, нали, които се обитават горите, е вредно, защото, нали, те живеят в хръупите на дърветата. Понякога има видове, които, примерно, като широкоухия прилеп, които се обичат само стари дървета. За пещерите, нали, много е важно да няма безпокойство в тези пещери, където има големи прилепни колонии. Ако някаква пещера се направи туристическа, нали, да се съобразява с прилепите. Пестицидите по някой път могат да се заплаха за прилепите, защото те се натрупват насекомите, после в прилепите се натрупват още повече. Това е още, все още малко изследване. Добра практика е влажни зони да се пазят и да се възстановяват, защото това е хубаво място за хранене за прилепите. И за градовете, това, което може да помогне, примерно ако си санирате блока или си правите някакъв такъв ремонт, проверете в разните дупки, където е възможно да се прилепи, и бързолети също. Дали няма животно, и може да се обадите на някой специалист, включително нас, да го извади. Или пък ако се окаже, че има колония, нали, тогава не трябва да се правят ремонти по време на зимния сън или по време на размножаване, защото те тогава не могат безопасно да се извадят. Примерно за прилепите в градовете, това е най-важното. И разбира се, нали, хората да не се страхуват от тях и да не ги гоня, защото те всъщност са много полезни и не са опасни за хората. То ние в Кюстендил, като ходим, има едно заведение там, като ходим понякога вечер, има доста прилепи, виждаме там. Да, то има и в Южния парк, тук аз живея до него, има в момента страшно много. Още един въпрос имаме, дали може да поставяме къщички, за да привличаме повече прилепи. По принцип може, прилепите могат да живеят в къщички, но е важно наистина да се поинтересувате, да направите хубаво, за да има добра температурна изолация, иначе прилепите не я харесват. Тоест, дървените къщички по-рядко са успешни. По-добре, ако вие ще си правите, се направете от керамиди, защото това е повече прилича на частта от сградите, които прилепите сами ще влязат. А тези, които се продават, те са от смес от дърво и бетон, за да има такава добър температурен режим. Добре, благодарим на Вили. Да не стане пак лекция за прилепите, много е лесно, много са атрактивни тези животинки. Сега, който му е интересно да научи повече за прилепите и за заболяванията, които пренасят, но и защо са важни, и всъщност да чуя как Вили отговаря на много повече въпроси, отколкото в момента. Ще ви споделя сега корицата на едно събитие, което мина. Това ни беше всъщност първото научно-популярно събитие онлайн на абордаж. Ето сега би трябвало да виждате как изглеждаше корицата на събитието. То се наричаше «Наука на борда. Предизвикателството на зоонозите». Проведе се на 6 април онлайн. И някъде около час и половина си говорихме с Вили за този така актуален проблем и накрая имаше доста въпроси за прилепите и в България и по света и може да научите много интересни неща от него. И всъщност видеото може да се види вътре в самото събитие, то е в YouTube, всъщност, качено е на профила на Вили в YouTube и можете да го изгледате цялото, а също така на страницата на Националния природен научен музей можете да видите и още лекции на Вили и нейни колеги от музея, които са за прилепи и за други животни, много са интересни. И сега вече продължаваме към следващия ни участник и смеяме темата по-далече от прилепите. Това е Наско Стаменов. Много от вас го познават в светлината на гърмящ експериментатор, част от корпуса за бързо гърмене. Освен, че участва в демонстрации като част от тази експериментална група, всъщност той е и учител по химия в Националната природо-математическа гимназия и учител по наука в Easy Science for Kids, където и Злати работи.
Той е участвал в доста събития на борда на абордаж. Всъщност с него направихме и най-първото издание на експериментът «Живот като научен». Той тогава ни разказа за така смешни случки от живота на един експериментатор, избухващи, гърмящи и миришещи експерименти. Днес той няма да говори за своите собствени изследвания, експерименти или за живота си като учител, а всъщност ще разкаже за няколко Нобелови награди от неговата сфера. Той си избрал да ни каже за някои хора, които са се яко са се престарали. Сега ще видим какво точно ще ни разкаже химикът Наско Стаменов. Здравейте и от мен. Хоп. При някой се чува малко по-жестоко, отколкото се надявах. В тази ситуация всички сме си вкъщи по домашни дрехи и е време да си поговорим за това, което съм ви приготвил. Всъщност Нобеловите награди по химия са още от началото, но според мен най-важната е в годината на моето раждане. Това е 1992 година. Естествено, това може би е шок за някои хора, които ме виждат в момента. Роден 1992, а на 37 години. Как върви тази математика? Тая награда е много-много важна за мен. Първо, защото е от годината на моето раждане. И второ, защото е много по моята специалност. Моята специалност е химия, но с наука за материалите. Което означава, че всъщност всичко, което е свързано с някакъв изключително хай-тек материал, е изключително важно и интересно за мен. Фирмата, от която идва учения, който е получил и Нобеловата награда, когато разбрали за наградата, я изпратили с джет. Джета на президента на компанията завел госпожата учен до получаването на наградата. Освен това, имало делегация от 6 колеги, всичките облечени еднакво, за да я приветстват на самата сцена. Естествено, говоря за Ивет Боса, която е създателката на синьото желе. Желенцата, естествено, са едни доста вкусни десертчета, които са изключително популярни в Америка и най-вече ясно е след мормонското съсловие на страната. Но от създаването им през 1920 до 1991 не е имало синьо джело. И Ивет Боса е направила този невероятен възход в джелото и в момента го има във всякакви цветове. Но понякога наградите не се дават на толкова заслужени хора. Понякога има хора, които се престарават в това, което мислят и малко бъркат неща. Например, Боб Глазгоу. Боб Глазгоу не е учен, няма нищо общо с химията, той е сенатор. Но Боб Глазгоу чете много. И той прочел, че за да се правят наркотици, трябват лаборатории. И Боб знаел, че трябва нещо да се направи. Затова пуснал една поправка, която забранила продаването и купуването на епроветки в целия щат. И така, едноръчно спрял ползвата и употребането и направата на наркотици. Това се случило през 1994 година и тогава той взел и Нобеловата награда. Обаче, някои от вас ме познават като човек, който гърми. Както от корпуса за бързо гърмене казваме често по телевизора, ние сме демонстрационна група, която прави експерименти с деца и хора. Та следващия човек е от нашето тесто за места. Той получава и Нобеловата награда през 96-та година. И питам ви сега, колко е голяма приликата между барбекюто и ракетните двигатели? Не много. Бихте казали, може би, поне аз, ако ми зададат този въпрос, бих казал
Не е много голям, що? Но Джордж Гобъл е бил по-особен човек. На този въпрос той отговорил с недостатъчно. Той държи рекорда за най-бързо запалено барбекю. Идеята била следната. Ако вземем въглища и си направим барбекю, ще ни отнеме със собствени сили едно около 10 минути да го разпалим. Ако вземем някакви подпалки, по-хубави, може да го смъкнем на 7. Ако вземем сух спирт, ще го смъкнем до 5. Джордж Гобъл няма толкова време да се занимава с вашите глупости. Малко подгрява въглищата и ги залива с течен кислород. Барбекюто лунва. Естествено, ако имаме нещо в него, което се пече, примерно пържолка, вече нямаме пържолка, имаме още въглища, което означава, че барбекюто се подгрява все повече и повече и можем да сготвим все по-големи неща. Но огъня, знам, може да е плашещ. Затова нека да преминем към едно от най-важните изследвания, което пак е свързано с познанието по материалите. И освен това е свързано с флуиди. То е направено от Едвард Кусие и Брайан Гетелфингър и за него получават през 2005-та Нобеловата награда. Защото отговарят на един от най-важните въпроси в света на плуването. Къде се плува по-бързо? Във вода или в захарен сироп? И тук логиката е много жестока, защото във вода всеки може да плува, само че захарният сироп има и плюсове, има и недостатъци. От една страна, захарният сироп, като по-твърд, ни помага да се избутаме повече. Обаче, като по-твърд, ни натиска повече и не може да се избутаме толкова лесно. И какъв е отговор? Направили много експерименти с много повторения на различни стилове плуване и стигнали до извода, че когато сравним плуването във вода и плуването в сироп, отговора на кое е по-бързо е, не знам, в смисъл еднакви, не бе, то зависи кое плува да е, ама и колко е изморен и дали плува първо в сиропа и после във водата, бе въобще направили една доста готина таблица, в която има сравнение с скоростта във водата и половината точки са малко по-бързи, другата половина са малко по-бавни, което означава, че всъщност нищо не ни причи да заменим всички олимпийски басейни с захарен сироп. Това даже би трябвало да е по-приятно на спортистите, защото, нали, представете си, онези големи олимпийски спортисти скачат във водата, плуват и в момента, в който се уморят, вече почва организма им да работи. Анаеробно и аха-аха да потънат, вместо да вдишат една голяма глътка и пак са заредени с енергия и могат да чупат рекорди. За съжаление, още никой от Олимпийската комисия не се е навил да направи такова нещо, но бъдещето само ще покаже. Аз ви казвам, спорта, плуване в сироп е спорта на бъдещето. Манете го това българското гребане с лъжица. И като казахме за скорост, тук е момента да ви споделя за Иг Нобела през 2006-та. На Хосе Хавиер, Хосе Бон и Антонио Моле, които накратко ще наричам тримата Хосе. За тримата Хосе решили да се занимават с класическа задача в материалознанието. Ако имаме един материал, колко бързо се пренася звука през него? Всъщност, вие може да си направите един експеримент такъв. Ако вземете молив и си го заврете в ухото и почнете да го стържите с палец, всъщност ще чуете вътре в самото си ухо как стържите. Защо? Защото в дървото, което е плътна материя, звука се предава много, много по-бързо. Само че дърво познаваме от отдавна. Тримата Хавиер не си играят на тънко. Те проверили как зависи скоростта на звука спрямо температурата в проби сирене чедър.
Защото всеки знае, че корите за яйца, стиропора и чедъра са трите най-важни материала за обеззвучаване на аудиостудия. Та, оказало се, че колкото по-топъл е чедъра, толкова по-бавно се придвижва звука в него, което означава, че ако ще шумоизолирате, ползвайте горещ чедър. Но тук ходиме по една тънка линия. Нормалните Нобелови награди обикновено не се дават на повече от 3 души. Тук със скоростта в чедъра стигнахме до 3. Но понякога нещата излизат извън контрол. През 2015 година екип от 11 учени получава и Нобелова награда. Какво правят те? Еми, и не са те умни глави, сядат, измислят експеримент, правят стотици повторения и успяват частично да отсварят яйце. Взимат сварено яйце, много тънък филм, и с помощта на друсане, ама яко друсане, успяват една част от яйцето да го направят несварено. Но какво би било, да кажем, за Нобела, ако не споменем за откритието на Майо Ямамото? Майо Ямамото печели Нобелова награда през 2007 година и на него му била поставена задача. Казали му: Майо, готин, в Япония, понеже сега почнахме да отглеждаме повече крави, 40 хиляди тона тор се получават. Острова е малък. Майо, спаси ни, какво да правим? И той помислил малко и казал: сладолед. Правим сладолед. Те били: какво? Еми, какво, нали? В смисъл, имаме 40 хиляди тона кравешка тор, да направим сладолед. Е, Майо, окей ли си? Какъв сладолед? И той вика: не бе, друго е. И им каза. Всъщност, Майо получава наградата не за правене на сладолед от уборска тор. Това, което прави, е успява да намери начин да се прави ванилова есенция от уборска тор. Е, откритието му все още не съм разбрал да е спасило Япония от 40 хиляди тона говежда тор на година, но все пак и до там най-вероятно ще се стигне. Е, това беше моята компилация от няколко Нобелови награди и е време за въпроси. Така, имате ли някакви въпроси към Наката или всички просто трябва да се намият на ми да се похилим малко на всичко, което ни изсипа? А, ето имаш въпрос. Защо мормоните обичат желе толкова? В САЩ има няколко щата, които се наричат библейския пръстен. Само че от тия няколко щата има едно малко по-малко пръстенче, което се нарича мормонския пръстен. И понеже желото не е много вкусно, не е много хранително и няма много захар, през 20-те години то се е считало за перфектна мормонска храна, защото храната без захар все пак не кара карналните ни части да закипят. И затова мормоните са решили, че това е десерт, който ще ги спаси от грях, и затова почват много да го купуват. И всъщност компанията, която прави джело, осъзнава, че над 60% от продажбите им идват точно от мормони. Какво е станало с барбекюто след заливането с кислород? Все още ли обикаля орбита? Това е чудесен въпрос. Нали, когато използваме ракети, за да печем нещо, имаме една малка тайна. Вместо да са на така, са на така. Тоест барбекюто е надолу. Не е стигнало до Китай, доколкото знам, но все пак не е било от най-приятните неща
около които да стоим. За жалост не намерих колко изпекал пържорите, дали са били well done или са били това е бивша пържола, но вероятно е свършило работа. Добре. Така. А сега, ако все още ви се слуша наката и това, което ви каза, не ви стига, искате да се посмеете още, да научите още неща, сега ще ви споделя за неговата нова YouTube инициатива «Случайни знания с наката». Ето тук съм ви отворила един YouTube прозорец. Би трябвало да го виждате. До тук, мисля, се излезли към 8 епизода. Те са кратички. И с удоволствие може да си ги слушате, когато имате време и ви липсва наката с неговия поток от забавни научни знания. Темите не са само химични, а са много разнообразни и всъщност е много готина инициатива, която си подхвана Наско в това извънредно положение. Няма всички успяха да видят. И иначе просто трябва да си напишете случайни знания с наката. И това ще ви излезе. Благодаря, Наско, за участието. А в YouTube не го търсим? А, в YouTube е. Добре. Случайни знания с наката и така. Те сега бяха малко или много случайни, но не толкова, защото все пак са химични. Да споделя линк събитието. Да, ще споделя. Добре. Супер. Окей, мерси, Нака. И минаваме към нашия следващ участник. След Наско идва ред на Невена. Невена Христозова също участва в първото издание на експеримента, което се казва «Живот като научен». И тя сподели за тази част от живота на учените, която е свързана с научните статии. Писането на такива, интерпретирането на такива, какво всъщност означава научния език, кой го говори и защо се научава на него. Беше много забавно. И днес също очакваме да се посмеем доста сериозно с това, което тя ще ни представи. Малко повече за Невена. Тя е молекулярен биолог и всъщност живее в Белгия и много се радвам, че така ни се отвори тази възможност да направим онлайн събитие, в което тя да ни гостува, без да трябва да се образяваме в кой ден може да си вземе полет и в кой ден всъщност тя ще бъде в София на нейното пътуване. Това е една чудесна възможност. Тя сега ще се включи след малко. Освен, че тя самата е биолог, всъщност е и научен комедиант. В едно прекрасно лято тя решава, че това е чудесната следваща стъпка в нейното кариерно развитие и се записва на един такъв курс. Така че тя е нашият сертифициран научен комедиант за това събитие. И с удоволствие давам думата на Невена. Благодаря, Мери. Здравейте на всички. Да, аз съм научен комедиант, каквото и да означава това за различните хора. За мен това означава, че прекарвам страшно много време в четене на статии и се питам и се мая какво аджба искал да каже автора. Така, толкова дълги години в училище, като си мислехме, че това е възможно най-тъпия въпрос на света, се оказва, че аз едва ли не започнах да работя, да отговарям на този въпрос, така че да се опитаме да разберем какво са мислили, че искат да кажат учените и какво си мислят, че искат да разберат хората, които четат тези статии. И както другите вече стана ясно, са почерпили идеи за днешните теми от Игнобеловите награди и аз така реших да последвам техните стъпки. Както можете да си представите от това, което вече чухте, те са един много почти неизчерпаем извор на идеи за, така, за смешни статии, които аз да чета и които да се опитвам да разгадая по някакъв начин. И след като Наката успя да взриви, или по-скоро да ви разкаже за хората, които са взривили, подпалили и унищожили каквото са намерили в лабораторията и в домашни условия, аз мисля да го подкарам малко по-мирно. И затова искам да ви разкажа за няколко Игнобелови награди през годините, които са били дадени на хора за тяхното
за тяхната работа, за опазване, за изучаване и за разгадаване на това какво повлиява световния и локалния мир като цяло. И така наречените Игнобелови награди за мир. Те са една от най-старите Игнобелови награди. Още от началото започват да ги раздават на най-различни хора. Типично, както и Нобеловите награди, Игнобеловите награди за мир понякога биват давани не само на хора, които са истински учени, а на хора, които по един или друг начин допринасят за това ние да помислим какво точно означава световния мир. Като, например, през 96-та година едно от интересните решения на Комитета за Игнобелови награди за мир е да дадат тази награда на тогавашния президент на Франция, Жак Ширак, който решава през 96-та година, през лятото, да проведе един така значителен брой експерименти с ядрени оръжия в Тихия океан, с единствената цел да отбележи тогава 50 годишнината от пускането на атомната бомба над Хирошима. Значи, безспорно на французина малко му куца представата как се отбелязва такава годишнина, но по този повод точно може би са решили от Комитета на Игнобеловите награди да му припомнят, че това може би не е било най-подходящия начин. От тогава насам обаче една много голяма част от годишните Игнобелови награди за мир се присъжда на, така да кажем, истински учени. И тук искам да оборя някои от предишните участници, които казаха, че Игнобеловите награди са всъщност награди за псевдонаука. Според мен тези, за които ще ви разкажа сега, няма нищо псевдонаучно в тях и имат много сериозен принос за изучаването на различните фактори, които повлияват световния мир, поддържането му или съответно разрушаването му. Интересното, например, е, че една много голяма част от Игнобеловите награди за мир се присъжда на хора, които изследват различни емоции човешки и как те повлияват и как те са свързани с мира като такъв. Дали бил той глобален или малко по-локален или дали вътрешен. Безспорно, много емоции могат да повлияят на нашия вътрешен и външен мир. Яростта може би е тази емоция, която най-негативно повлиява мира, може би след човешката глупост. И затова през миналата година, за момента последните присъдени Игнобелови награди за мир, присъждат на един екип от хора, който решава да проведе едно изследване, в което изследва това какво количествено да установят какво удоволствие получават хората, когато биват погаделичкани и една част от тях им бива позволено да се почешат, а на друга част не им бива позволено да се почешат. Както можете да си представите, е много неприятно някой да ви погаделичка и да не може да се почешете след това. Интересното е, че по незнайни причини обикновено учените използват доста стандартизирани методи, шпатулки, епруветчици, както показа наката, различни моделни системи за своите изследвания. В този случай обаче тези учени, които получават тази награда, са решили, за да погаделичкат своите субекти, да използват плодоносните шушулки на едно бобово растение, които са космати отвън. И можете да си представите, те са и така и толкова големи, голямо бобово растение, решават да потъркат гърбовете и стъпалата на своите изучавани субекти и по този начин да предизвикат сърбеж на съответните места. Защо са избрали точно този метод за предизвикване на сърбеж, не става ясно. Може би просто си направили бобова чорба и са ни останали шушулките отстрани, но това не е централната идея на тази публикация. Публикацията е, че те установяват, че има разлика в това какво удоволствие изпитват хората, когато се почешат по гърба и когато се почешат по крака. Оказва се, че ако многократно ви погаделичкат по гърба и ви позволят да се почешете, колкото по-силно
вигаделичкът по гърба, толкова по-силно се чешете и съответно удоволствието, което изпитвате от почесването, е по-голямо. Звучи логично. Интересното обаче е, че ако ви погаделичкат по кръка и всеки следващ път ви гаделичкат по-леко и по-леко, но ви позволят да се почешете, всеки път субектите от този експеримент връщат числено изразяване на удоволствие, което получават, което е абсолютно еднакво с предишния път, когато са се почесали, когато ги е засъбяло по-силно. Защо не става ясно, но според мен е особено очевидно защо почесването на един сърбеж е много така важен фактор за запазването на мира. Представете си, когато един, примерно, политик или един военен човек на високо ниво има някакъв сърбеж, който не може да си почеше по каквато и да било причина, той става много раздразнителен и нещата могат да ескалират по много неприятен начин, много бързо. Затова през 2019 година Иг Нобеловата награда за мир бива дадена на тези учени, които в общи линии доказват, че независимо колко ви сърби, трябва да се почешете, за да се запази мира на Земята. Така, тези от вас, които до сега не са започнали да се почесват някъде, трябва да кажа, че мен вече ме засърбя на разни места. Вие сигурно, ако не ви е засърбяло, или сте в кома, или сте някакви супер човеци, затова сменям темата, за да напочна да ме псуват хората, като ги сърби много. Като казахме за псуване, едно друго изследване от по-миналата година получава, от 2018-та, получава и Нобеловата награда за мир тогава. Това изследване, като стана дума за псуване, изследва всъщност до каква степен псуването по време на каране на автомобил повишава риска от ПТП-та. Оказва се, че хора, които псуват по един или друг начин или по една или друга причина, докато карат кола, живеят в много по-висок риск от това да претърпят пътно-транспортно происшествие. Което от друга страна пък отново има връзка с локалния, поне ако не световния мир, защото за да ви е мир на главата, знаете, че може би е по-добре да се въздържите от така твърде грозен език, когато някой ви подразни по пътищата, просто махнете с ръка и продължете нататък. От друга страна обаче пък през 2010 година Иг Нобеловата награда за мир отново, отново изследва псуването като феномен и връзката с яростта като емоция, но този път те изследват, екипа, който получава наградата, изследват влиянието или помощта, която псуването би могла да окаже на това един човек да преодолее физическа болка. Оказва се, за мъжете преодоляването на физическа болка от определен тип е много по-лесен процес, когато им е позволено да псуват колкото им душа иска, докато при жените разликата не е чак толкова статистически значима. Защо не става ясно? Подозирам, че в момента работят все още над тези резултати. И тъй като в контекста на световния и локалния мир и псуването, и сърбежа, и чесването, съответно, и удоволствието от това да се почешеш, както установихме, имат много сериозна роля. Тези две-три статии, за които стана дума и които са наградени, отговарят според мен на два много важни въпроса и според мен точно поради тази причина те не могат да бъдат наречени псевдонаука. Първо, ще ви помогне ли, когато се намирате в задръстване, да псувате след като някой ви засече? Може би ще ви помогне психически, но шанс е да се ударите след това вие и тогава никакво количество псуване няма да ви помогне да намалите болката, особено ако не сте си платили каското на време. Така че хубаво е да се почешете, където ви сърби, да се ограничите в ползването на грозен език и да не ръкомахате с грозни жестове, да си държите двете ръце на волана, за да ви е спокойно.
И за последно, според мен една от най-хубавите Нобелови и Гнобелови, извинете, награди за мир, която е давана някога на някого, е присъдена през 2007 година на едни учени от американските въздушни сили в Охайо за техните разработки на така наречената гей-бомба. Съществуват няколко такива разработки, теоретични, които разглеждат възможността за използване на хормона окситоцин като средство за, да го наречем, отвличане на вниманието на вражеските войски от битката, за да може съюзниците, нали, да напреднат в тяхната борба. И защо този хормон? Хормонът окситоцин често е свързван с приятни емоции. Той често бива наричан хормона на любовта. И очевидно тези американски учени от Охайската лаборатория решават да използват това му свойство или да опитат да използват това му свойство, за да превърнат израза «прави любов, а не война» в едно много реално преживяване. По някаква причина обаче такъв прототип така и не бива създаден за тестване. Не става ясно защо. Въпреки това тези учени получават заслуженото си в формата на една и Нобелова награда за мир. Моята лична интерпретация на това защо такава гей-бомба не бива създадена за тестване в крайна сметка е, че може би американските военни се страхуват много повече от една хомосексуална вражеска войска, отколкото от всичко останало, и са решили, че може би е по-добре да не се стига до използването на такъв прототип. И като цяло има много интересни статии, които и много интересен научен труд, който бива награден с Нобеловите награди за мир. Заслужава си да се разучи целият каталог много детайлно. Нямаме днес време за всичко това, но може би някой следващ път, ако от абордаж ни поканят, можем да продължим да разглеждаме списъка. И за завършък искам да перефразирам един основен постулат от една друга научна теорията на хаоса, и искам да я перефразирам последния начин. Представете си, че яростта от дори и най-малкия непочесан сърбеж може да доведе до такива непоправими и катастрофални последствия, че след това никакво количество псуване няма да е способно да оправи ситуацията, така че карайте го по-спокойно, както казах, почешете се, ако ви сърби, и да има мир и вкъщи, и по света. Благодаря. Благодарим на Невена. Сега можеш да си гледаш чата, евентуално да видиш какви въпроси ще излизат. Това е един много хубав въпрос на Любомир Костов. Игнобеловите попри няма и любов. Та въпросът е, Игнобеловите награди по принцип тръгват от сериозни следователски интереси или нарочно си задават абсурдни научни цели? В интерес на истината, подозирам, че тези статии, за специално които аз говорих за мир, те са си написани напълно по един много така резонен научен начин и са публикувани в сериозни научни списания. Така че в една част от случаите подозирам, че е имало малко по-различна цел изследването, и понякога остават такива някакви странични данни, които един човек може да, ако има повече чувство за хумор и повече желание и свободно време, да интерпретира по един малко по-забавен начин. И защо тия данни да трябва да остават в някой забравен файл на нечий забравен компютър, като могат да бъдат междувременно публикувани и така да се посмеем, но една голяма част от тях са си резонни и съвсем сериозни научни статии, като доста често, особено последните години, учените стават все по-креативни с това какви заглавия дават на своите статии, понеже виждат, че този похват, както в нормалната преса, помага значително за това те да бъдат четени по-често. В крайна сметка едно научно изследване, за да има полза от него, то трябва да бъде видяно и от други хора, така че
Много хубав въпрос. Някой друг иска ли да попита нещо? Аз ще попитам Невена какво става с инкубаториума. Мислях да споделя линкче. Инкубаториума си се инкубира. Инкубаториума е моя научно-популярен блог, където пише за възможно по-странни и по-безумни неща, не е задължително само от Игнобеловите награди. Напоследък не съм имала време да пиша там, но не съм се отказала от него, много обичам да си пиша, така че ако някой му се пише също така и иска да сподели една или две статии, но не му се започва цял блог, сте много добре дошли, ако искате да го споделите на моя блог с вашето си име, естествено. Така че може да ми пишете отделно след това. Сега ще ви споделя как изглежда инкубаториума, както направихме с на някакъв канала. Това е уебсайта, който в един момент получи разширението .eu. Спомням си, че това беше повод за празник за Невена в един момент. Статиите всъщност са на английски език, но са много интересни и така на най-разнообразни теми не си да са готини, може да ги разгледате. Нищо, че последната, като гледам, е писана 2019, но декември, така че не е чак толкова отдавна. Има доста материали, много готин сайт и браво на Невена, че се занимаваше с това доста, да, вече години. И така, благодаря ти много за участието. Много се радвам, че успяхме да те включим. Чакай, че аз съм без видео. Така, оп, вече. Благодаря ти много, че успя да се включиш от Белгия. Всичко е хубаво, пожелавам и се надявам скоро да успееш да дойдеш и на живо да се видим. Надявам се, като ни пусна да пътуваме, веднага ще си дойда. Супер. Добре, и минаваме към последния ни участник след Невена. Така, след Невена остава да чуем доктор Тома Щилянов, който е ветеринарен лекар, както ясно се вижда от снимката с кученцето. Но след, че е ветеринарен лекар, той също сте посланик на науката от много години, повече от 10. Той участва в почти всички възможни формати за комуникация на науката, научно-популярни, основно действо лице за осъществяването на Софийския фестивал на науката, както и за конкурса за разказване на наука на разбираем език, лаборатория за слава в AIMLAB. Всъщност този конкурс тази година се провежда почти изцяло онлайн, даже първите кастинги се случиха онлайн, защото, за съжаление, бяха засегнати от ситуацията, но това не спира екипа, който стои зад него, и в момента дори участниците, финалистите в сегашното издание си провеждат мастер-класа онлайн, така че този конкурс продължава да се случва и ще чакаме да видим кога ще е и международния финал. Тома обича да разказва за най-различни научни факти, обича да оборва научни митове, най-вече свързани с вирусите, както също се вижда от снимката, която съм сложил в средата, вирусите и животните. За нещо събитие той ни е подготвил доста любопитни антинобелови награди, свързани с животните. На мен специално ми беше най-забавно да науча за това как физиологичните нужди на рибите за малко да доведат до атомна криза. И остава само да му дам думата, за да разкаже и на вас за това. Тома, заповядай. Здравей, така. Първо искам да споделя за едни награди, които антинобелови, които за жалост ние не можем много да говорим за тях, защото са за литература. През 1991-1992 ги дава, като първата е за един учен, който в рамките на 9 години прави 948 научни публикации или средно почти по една на всеки 4 дена. На следващата година дават за доклад, който има скромните 977 автора. Той е в областта на медицината. Така че, както виждате, наука може да се прави видимо бързо и доста колективно. Така, сега. По-рано, преди малко имаше един въпрос за сериозните изследователски интереси за Игнобеловите награди. Тук е един доклад, който аз много искам да споделя. След малко ще ви изпратя линк към него да видите. Мисля, че 2003 беше наградата за биология. Става дума за един учен, който изследва, описва първия случай на хомосексуална некрофилия при патици, като самият доклад, той е оформен като приказка. Той буквално започва с
Това се случи в еди колко си часа, на еди коя си дата, и описва как в продължение на 75 минути той наблюдава как жива патица мъжка съвкуплява с жива умряла патица. След малкото ми просто като свърша ще извада линка да ви го изпратя. Но 75 минути подробно описание на случващо се, после на аутопсия и на какво е наблюдавано при нея. Така, иначе по моята тема, мери много добре, аз мислех хронологично да ги давам и мери много добре спомена за физиологичните нужди на рибите, които водят до атомна криза, почти. През 2004 излиза резултата, излиза изследването, което показва как възможната атомна война през 81-ва края между шведите и Съветския съюз е била предизвикана от риби. Малко предистория. Края на октомври 81-ва шведите обявяват, че Съветския съюз навлиза с атомни подводници в техните автономни води и почват да си пазят границите с техните си подводници, което води до едно преследване на подводници. През цялото това време Съветския съюз обяснява не хора, нали, грешката е при вас, има някакви комуникационни проблеми, ние не сме там. Но шведите буквално се въоръжават до зъби и са готови да атакуват. В крайна сметка се разминават нещата, милиони шведски крони са изхарчени в тази криза. Чак през 2004 година екип учени изследва промени в нивото на звуци, издавани в пасища от херинга, и установява, че това се причинява от отделени газове от тяхната храносмилателна система, която в малки количества е почти недоловима, но херингите плуват на големи пасища и съответно отделят доста големи количества такива газове едновременно, което са направили опити в последствие, понеже имало един швед в групата, който се е сетил за онази криза и се решили да направят опити и са го изследвали в големи количества в по-големи водоеми, изкуствени, пускат херингите и почват да засичат и сравняват нивата на звук сонарно предадени с нивата на сонарно предадено от атомна подводници, откриват почти 100% съвпадение. И затова през 2004 те получават тъй бленуваната награда за всеки по-свободно мислещ учен, нали, и Нобеловата награда. Това е изследване, което за жалост в последствие не стига до никъде. Единството, което правят 2014-та, правят едно телевизионно в Швеция, защото оценяват иронията, правят телевизионно пресъздаване на доклада и в интервюто ги питат и добре и какво? И те казват им нищо. Можехме да ви спести милиони, ако беше години по-рано. Следващото, за което много искам да ви поговоря, е една невероятна година, 2008, когато само искам, за едното ще поговоря малко по-подробно, но искам само да чуете какви награди има. За медицина печелят, че скъпото плацебо помага повече от евтиното плацебо. За икономика наградата се получава за изследване, че стриптизорките получават по-големи бакшиши, когато танцуват до овулация. И за биология е нещо, което признавам си, дори самите учени не успяха да ме убедят мене, че е имало смисъл в тяхното изследване, е колко сравнение между скачането, дължината и височината на един и същи вид бълхи при кучета и пред котки. За кценофалидес кани става дума и пели съответно при котките. И те твърдят, че това е за да може да се осигури безопасност на скитащите животни, нали, колко може да е гъстотата на населението безопасно за тази популация от животни и съответно за да не си предават бълхи. Това, което те стигат до невероятните заключения, че кучешките бълхи скачат средно на около 15,5 см, котешките средно на 13,2 см, което го правят като поставят цилиндрични туби, спазват абсолютно всички научни методи. Имат си контролна група, имат си методи, които подробно се изписват, но всъщност се играят. Слагат цилиндри и карат бълхите да прескачат.
едно време по детските винаги говореха за моите, за цирка от бълхи. Те точно това са си създали там. И след като виждат, нали, увеличават всеки път повече и повече конуса, да видят колко повече и повече може да прескочи. И стигат до заключение. Изследвали са по 50 бълхи от вид. Не знам дали са ги губили. Това никъде не пише в колко път са ги сменяли. Но най-интересното е дължината, защото там всъщност може на почти едно и също разстояние да скачат. Кучешките скачат до 50 см, котешките до 48 см дължина, но средно кучите скачат около 30, котешките около 20 см. И в последствие, в края на доклада, те обясняват, ето сега знаем на какво разстояние трябва да седат кучите едно от друго, за да не бъдат, не могат да се самозаразяват с бълхи. И идва логичният въпрос, който им го задават. Добре, как ще ги накарате да седат? Те казаха, ми не можем. Има си буквално много разочаровано клипче, как той казва, ми не можем. Но важно е, че са го изследвали. В същата година установяват за плацебо ефекта, за цената на лекарството, което е много насочено в икономиката, много важно. Това, което установяват всъщност е, че рекламата наистина има смисъл. Скъпата храна и скъпите лекарства помагат на хората повече отколкото евтините, дори да са абсолютно едни и същи. Това в последствие маркетинговите компании изключително много го използват с цел да засилват рекламата на, да го кажем, плацебо лекарства, но всъщност вода с захар. За хомеопатия става дума, изключително много се вдигат цените след това на хомеопатията. Но ако трябва да съм честен, моето едно от най-любимите ми от тези изследвания е от 2014, което наградата е единствена по рода си, тя е за Arctic on Science. Това е на категорията, единствен път е приложена и става дума за изследване за ефекта на глобалното затопляне над взаимоотношенията между животните, което ползват в Сварбалд елените местните и полярните мечки. Дълго време полярните мечки и елените не са могли да реално да съжителстват в близост една от друга. Елените са били много по-спокойни с хората. С глобалното затопляне, с вдигнат на температурите, все повече се случва мечките да бъдат на сушата, при което те са в по-близост до елените. Елените повече свикват с тях и затова решават да проверят точно какъв е ефекта, колко силен е ефекта от това повишаване на популацията и съответно цялото вредно действие на хората, които с времето изключително много плашат елените. Това, което правят, е избират група от 5 елена и 4 човека, двама се преобличат с обикновени тъмни дрехи като за трекинг и двама се маскират спорно казано на бели мечки, обличат се в бяло, маскират си главата леко да прилича на мечка и малко подпунки и тръгват да я приближават и следят реакцията на животното. Това, което установяват е, че елените реагират между 1,5 и 2 пъти и половина по-бавно с всичките видове реакции от забелязване през предупреждение до бягство към хората, които са маскирани като бели мечки, отколкото като тези, които са маскирани, които са си обикновено изглеждащи. И самите учени казват, че дълго време са се чудили защо е това, но са установили просто, че белите мечки са спряли толкова да са опасни към елените, толкова да са агресивни към тях, защото са си свикнали в контакта помежду си. Това, за жалост, показва и съответно колко елените са се наплашили от нашата дейност, както признават, защото ние сме били през цялото време там и през цялото време сме им пречили на техния естествен хабитат. Продължаваме нататък с още една много симпатична Иг Нобелова награда, която се дава за акушерство през 2017. Тя е за изследване
целта на изследването е да се следва неврологичната моторика и развитието при фетусите, в кой период се развива различни части от неврологичната система. И това, което тази група испански учени, трима, решава да изследват, е възприемането на звук. Те патентоват уред през 2015 за електромагнитно пускане на музика през влагалището. Самия уред те с гордост го показват до ден днешен, включително и на самото награждаване го носеха. Прилича на малък вибратор с дълъг кабел и в края едно малко транзисторче. Това, което правят, е на 104 бременни жени в различен период от бременността, повечето в по-късен етап, пускат музика през корема и през влагалището, като през цялото време с 3D и 4D ехография следят изражението на бебето. Установява се, че след 16-та седмица то вече започва да прави гримаси, които се виждат при влагалищното изследване, при влагалищното пускане на музика, но при пускане през корема е около 4 седмици по-късно. Тяхното заключение е, че около 16-та седмица децата, фетусите вече започват да имат достатъчно силно неврологичен мреж да възприемат звук, но е много по-добре да се пуска през влагалището. Това, което и те споделят, е, че имало и различни изражения според различната музика. С други думи, те са почнали тези 104 бебета да им изследват вкусовите предпочитания още от млада детска възраст, както се казва. За жалост не казват коя музика повече са харесали, но това, което аз имам съмнение, е, че те си търсили извинение да пускат хубава музика на бебетата и затова са разработили този уред, за да може отрано да ги закърмят с хубава испанска музика, каквато идея в техния вкус. Сега, аз имам едно нещо, за което много страдам като ветеринар. През всичките години от 91 до сега, това са 29 години на Иг Нобелови награди, има само една, която е дадена за ветеринарна медицина, но тя е изключително ценна и се ползва изключително много до ден днешен като метод. Това е дадено през 2009. Самите изследвания са малко по-стари. Ще ви изложа точната година. Сигурно започват от 90-те, но мисля, че доклада, който награждават, е от 2005-та. И това е, че крави, които си имат име, дават много повече мляко от крави, които нямат име. Това са го направили с много интересен метод, че една група крави, пак имат три групи крави. Едната е контролна, в нито един момент не им дават име и си ги доят да видят колко мляко изкарват. Второто е група крави, която от началото им дават имена, доят ги и следят колко дават. Третата група крави в началото са безименни, в един момент ги кръщават и почват да ги доят да им говорят по име. Установява се, че първата група дава най-малко, втората дава постоянно високо количество, третата група почва постепенно да расте. Впоследствие прословутия има легенда, нали, че като пускат музика на кравите, класическа музика, те дават повече мляко. Същите опити са същите учени не стигат категорично това заключение. Те установяват, че кравите са по-спокойни с класическа музика. Пробвали са и с метал. Кравите са много по-неспокойни, но разликата в количеството мляко се дължи на това, че спокойните крави седат спокойно на доилния апарат, а неспокойните се опитват да си тръгнат логично. И в това отношение има и още един опит, пак с крави провеждан, но той за жалост отива към психология, дават наградата, и медицина, обединяват я. Тя е, че тъй наречената музак, което е фоновата музика, която пускат по асансьори, като фон по филми, реклами, или най-обикновена базисна музика, всъщност повишава имунитета. Повишава драстично имуноглобулина, който е един от първите, които реагират при инфекции. И това е нещо, което се го прави пак с крави, им пускат различни видове музика и съответно след това изследват нивото на имуноглобулин. И за това заключението е, ако искате да сте здрави, возете се в асансьори. Но за жалост българските асансьори музика не ни пускат.
така че оставаме да страдаме. Така, това са най-симпатичните антиигнобови, които аз набелязах, защото за жалост биологията не е много, как да го кажа, визуална наука и всички опити са на принципа ми решихме да видиме, пробвахме, не изключваме, седях 75 минути и наблюдавах патиците. Сега след малко ще ви намеря линка и ще ви го изпратя. Така че, ако има въпроси... Има коментари за въпроси, не знам, но... Мен е кефи коментара, че ако се пуска директно Амона Март, значи излизат бебета с брада. И между другото, като погледнете учените, те са трима, двама мъже, една жена. Жената реши да... Всички снимки, които и потърсих, бяха или от самото награждаване, или горе седи ето така, показвайки апарата, много доволна от себе си. Мъжът си е един възрастен, който доста прилича в младостта да си е бил металяга, и един по-младичък, който според мен е бил там за... Така да го кажа, той изглежда като човек, който е равновесял от другите двама. Така че като нищо, първият да си е излязъл с Амона Март. Цяло дистанциране, предполагам, това за бълхите е ставало дума. Ми да, но добрата ми начин по хора, тези бълхи много рядко скачат. Така че нас това реално ни бърка. Хората сме най-застрашени от бълхите по овцете и козите. Последствие са котките, но като цяло социалното дистанциране няма да ни помогне. Може спокойно да се гушкаме на по-малко от 3 см с кучето и 20 см с котката си. Елените расисти измерели се, да. Сега, Линка, дайте ми 2 минутки. Докато го търсиш, има ли разлика между различните видове патици? Има такъв въпрос. Не, един и същи вид е бил. При самото наблюдение, той, доктора, който го е правил, обяснява, там са вдигнали в един момент сграда с стъклена стена. И от тогава са зачистили на случаите на удрящи се птици в нея. Ставаше дума, мисля, в Холандия. И то обяснява, че когато отишъл първата патица, нали, живата патица, на два пъти е спирал, той специално е записал часовете. Но след като той отишъл да разтърве ситуацията, живата патица не е затяла, се отдалечила малко и това, което той предполага, че преди това е летял след него, защото имаше при аутопсията следи от наранявания по врата, да го кажем най-меко. Да не го казваме любовна игра, защото не знаем колко любовна е била. Млечният шоколад от крави с имена, дали е по-щастлив шоколад? Или това е просто супер маркетинг? Значи, ако се гледаме маркетинга на Милка, които дават имена сега на кравите на опаковката, и както си вдигнаха и цените, отдавна съм ял шоколад Милка, да кажа дали ми е по-вкусен, но би трябвало, спазвайки тези две изследвания, това да бъде един от най-добрите шоколади в момента на пазара. Имаме един коментар още за патиците, че изследването е култово и поне на един палеоилюстратор го пренесе 100 милиона години назад във времето, като замени патиците с рисунки на летящи влечуги. Фън факт. Окей. Между другото, в доклада има снимки, на които показва локациите. Има снимка, ще видите, понеже някой беше написал, че иска снимки. Аз мога да споделя, я да видим. The first case of homosexual necrophilia in the mallard anus plati rhynchos. Това е класическата зърноглава патица, която има... Да, има черно-бяли снимки. Тази патица не се чувства много добре, както гледам. Но на другата, зад нея, изобщо не му пука. Да. Ето тези са май на трета. Да, това е при аутопсията. Снимки. Оле-ле, homosexual rape, ужас. Горките. Да, доклада изключваме началото,
пуснеш началото, ще видиш как хубаво се разказва като история. Впоследствие навлиза доста добре в разяснение. Така че не е нужно един научен доклад да бъде скучен и да не може да бъде, да бъде разбираем от никой, освен от учените, които са го писали, или тримата, които ще седнат да го четат преди да им е потребвало. Така че не, нали, да не се отказват хората, като видят научен доклад, да го отварят. Понякога има много, много големи съкровища в тях. И буквално първото изречение на този доклад е... Не, излагах, не е първото. Първото в съществената част. Такъв беше случай на 5 юни 95-та, 5.55. Да. Буквално, страшно много като малко. Да, това като историка. Те са си описали на всеки един час, после пише в 19 и 12, еди какво си направих и така нататък. Значи това не е интересно четиво. Да. Между другото, като четиво много става ми доста интересно, защото в ако трябва да сме честни, това не е просто първия, това до момента е единственият такъв случай. Поне аз не успях да намеря други доклади. Възможно, ако някъде по конференция споделяли, няма публични след това докладите. Но към момента няма и пълна яснота защо точно се е случило. Но е наистина много хубаво резюме на ситуация. Тук имаме два нови коментара. Единият е по темата за музиката, която слушат ембрионите. Всъщност, понеже звукът, който те чуват, вероятно е по-различен от този, който ние чуваме, дали не е по-приложимо слушане на сонарни звуци? Някаква идея? Това да не е ли за физици въпроса? За чистотата на звука. Трябва да кажа, как се възприема. Да, интересна тема. Има един забавен коментар, който е по твоите част. Стоян Горанов казва: на мен най-любимата ми антинобелова награда е за изобретателя на тести с протези за кастрирани кучета. Между другото, да. Аз кажа това. Да. Готиното е, че има хора, които ги търсят и ги искат, но има доклади, че не са много удобни. Буквално има обратна връзка, че понеже аз, тъй като са ме питали и съм правил ресърч за евентуално да ги предлагам, имаше едно ревю, че като го гара не се чувства естествено. Така че, да. Протезата си е протеза. Да, но има една нобелова награда за... Пак бях испанска фирма, за жалост вече се спряли производство на водят го washing machine за кучета, което е направено като, почти като автомивка, с отиваш, карваш си пръчки, си пускаш програмка една по една и си къпеш сам кучето. Готин идея. Да. Благодаря ти много за това включване. Аз благодаря за вниманието. Интересни неща да учихме за животните и какво им се случва и какво правят. Така. Да, тази статия ще е много забавно четиво определено. Ами, сега всъщност идва ред да позакриваме събитието, мина неусетно цялото това време и последните ми слайдове, които съм подготвила след Томи, разбира се, мина буквално в шеги и закачки. Да. Благодаря изключително много на всички вас, които участвате в това издание. За пореден път моите щури идеи, които не спират да се появяват, вие ви се отзовахте, така че много ви благодаря. Беше много готино. На мен ми беше забавно, на вас ви беше забавно, на мен публиката. Беше супер да го осъществим това събитие и наистина доста от вас са си сериозни фенове на Нобеловите награди. Отдавна ми казахте, че е чудесно да правим едно събитие, така че се надявам да ви е харесало да участвате в него. И освен на вас, благодаря на Националния природонаучен музей при БАН за медийното партньорство и за Zoom програмата. Бродаж си е нашата локация, която чакаме да отвори някой ден скоро. Както знаете, градина нямаме. Следиме всички развитието на мерките и всичко, което се случва. При първа възможност ще ви кажем кога можем да се събираме отново там и на живо да случваме тези събития. И благодаря и на медиа BricsBG, които за пореден път ни
споделиха събитието и те също са наши медийни партньори. И сега ще ви покажа как всъщност изглеждат Игнобеловите награди. Те всъщност не са като златни медали или някакви купи, ами са много креативни и интересни. Обикновено се води, че са от някакви не особено скъпи предмети, но пък са страхотен спомен да си ги имаш. Тук виждате само две от тях, така двете крайности кафе и вино. На който ме станало интересно какво представляват Антиновите награди, може да намери изключително много информация в интернет. Всъщност те се присъждат от едно списание Annals of Improbable Research или аналите на невероятните изследвания. Има изключителни бижута. Това, което чухме тази вечер, е само малка част от тях. И за последно нашето събитие към своя край. Благодаря на всички, които ни подкрепиха до момента с дарителски билети. Платформата за закупване на такива билети остава отворена чак до понеделник, за да имате време, и ще го пуснем това събитие във Facebook и в YouTube, и ще пуснем линкове към качения материал в самото Facebook събитие. Браво, браво! Браво!